Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Атанас Вутов, а вие гледате No Name. Остават броени дни до нашия следващ епизод, а вие имате въпрос, на който да говорите. Къде ще почивате това лято? Очаквам вашите интересни отговори на имейл адрес nonameonlineshow@gmail.com или на нашата Facebook страница. Всеки един от вас, който даде оригинален отговор, ще бъде публикуван в нашето следващо предаване. Очакваме! And it don't matter how you feel, 'cause we don't get the same things. We don't get the same thing. You gotta work to stay alive. 40 hours from 9 to 5. Здравейте, приятели, вие сте с No Name, аз съм Атанас Вутов. Що свърших работа след прекрасен дълъг работен ден? Разбира се, прекрасен. С колегата Сашко отиваме да пиеме по една бира и сядаме да гледаме вашите прекрасни коментари и евентуално някой е пратил хубав видеоматериал. До след малко.